Здравейте, привет! Отново ние сме с вас, канала на Твоето кафе. Днес искаме да ви представим едно много специфично кафе, на което ние сме големи фенове. Кафето е от Гватемала, Финка Ла Медина. Региона е Антигуа, който е много известен, заедно с Хуентенаго, са двата най-известни и по размер най-големи производствени локации на Гватемала. Интересното при Гватемала е, че тя е самото име Гватемала означава страна на дърветата. Тя се намира като локация в Централна Америка, на север е Мексико, надолу на юг е Хондурас, море от двете страни или океан, Карибите от едната страна и Пасифика от другата. Много вулкани активни също има, около 37 са, и всъщност кафето расте на вулканична земя, тъй като тя е много богата на микроелементи. Елевацията на това кафе е 1500 метра над морска височина, което е сравнително висока за този регион, тъй като това не са Андите на Колумбия с 2000 метра или страните на Африка, да не ги изброяваме. Кафето на Финка Медина като ферма е много специфично, защото те съчетават традиции и иновации. Кафето расте под сянката на по-високи дървета, а също така и те имат капково напояване, което е много иновативно и неспецифично за този район. Това позволява на кафето да расте в една много хубава и контролирана среда и това създава също и възможност за много високо качество, което може да бъде повторено. При специалните кафета това е от жизнено важно значение, тъй като да се създаде имидж на едно кафе, че всеки последващ лот е със същата оценка, точкова оценка на специалната кафе асоциация е много трудно и е необходимо голямо количество експертиза за това нещо. Нека ви покажа кафето как изглежда. Кафето е с съставка от два различни подвида, катура и бурбон. Да не го бъркаме с напитката бърбан, те са различни. И двата вида арабика са напълно измити като процес. При това кафе имаме 2 седмици след първия етап на разпукването на черешите и преди измиването имаме 2 седмици в ферментация във вода. Профила на вече измитата чаша е много комплексен, лимоново, приятна свежест на киселеността, може да бъде последван след това от грозде, мандарина, много хубаво черен шоколад или какао чисто и също така ядка, по-скоро бадем или бадемова паста. Много голяма част от профила на чашата, която ще изпием, се образува при начина на изпичане. За тази презентация, за тази цел ние използваме средно светло изпичане на кафе, което ще ни позволи да акцентираме на теруар, а именно на неговата киселинност. Като профил, като вкусова характеристика, ние търсиме лимон, черен чай и приятен послевкус на чисто какао или на черен шоколад. Нека започнем. Познатим начин на дистрибуция. Нека проверим нашия размер. Нашето любимо 1:2, търсим 11 грама, тук има 10,8. Малък дискрепанси е позволено. Помпираме. Още един следващ флаш. И нашия шот изглежда доста обещаващо при светло изпичане на кафе. Като правило при светло изпичане на кафе
е необходимо малко по-дълъг контакт с топла вода. Не е задължително времеви контакт, не като размер на водата, тъй като по-светлото изпичане на кафе оставя повече киселинност в смляното кафе. Имаме качествен каймак, който има еластичност. Сега остава да проверим неговия вкус и да видим дали тази лимонена свежест присъства. Аз съм повече от доволен с резултата. Чистота на чашата, лимонова свежест и един красив черен шоколад, който не е горчивина, а по-скоро топлина, като какао. И много продължителен послевкус на черен чай. Като финал, ако предпочитаме малко по-тъмно изпечени кафета, при това те специалното кафе има много интересен спектър от вкусови, потенциален вкусов профил на чашата. Ако се изпече до средно, тук може да има много по-висока плътност на кафето, по-скоро карамелизиране на ядка, на бадем и сладка нуга. Така че кажете ни как предпочитате вие вашето специално кафе, дали е светло-средно или средно. Очакваме ви. Нямаме търпение да се видим отново.